Здравейте всички, аз съм Любо, това е Рацио подкаст с нашата серия Vox Nihili. Това е вече третия дубъл, който започваме, в ново студио сме, нещата са много тегави и се надяваме този път да ни се получи. Това, което правим във Vox Nihili е да обсъждаме различни теми в сферата на наука, етика, право, философия и съответно допирните им точки. За тези от вас, които за първи път гледат Vox Nihili и съответно ни слушат в нашия подкаст, ние го правим основно с Стоян Ставро. Стоян е философ, юрист, ръководител на етически изследвания към БАН и съответно през последната година и нещо той също има един нов интересен проект, който се казва Lexebra. Lexebra представлява платформа, която е за серия правни дейности, които са полезни съответно в правния свят. С нас днес се присъединява и ветеранът на Vox Nihili, Валентин Калинов. Той е от небезизвестния епизод Няма секс, а само порно. И днес той в качеството си на философ и естет ще се включи в друга ключова тема, която темата е за чии по дяволите ни трябват кои науки? Хуманитарните. Хуманитарните науки. Здравейте, момчета. Как ви харесва новото ни студио и факта, че все пак успяхме да започнем този епизод най-после? Аз съм обнадежден. Беше ми честно наистина... казано, съм обнадежден. Щом съм успели да го започнем, мисля, че можем и да го завършим. Буквално три дубъла се опитваме да почнем този епизод. Това за сефтени се случва между живота. Значи, много ми е странно, като погледна и виждам за теб един Айнщайн, който е така. Мисля, че отговаря на тези три опита, които направихме. Не знам дали се вижда на видеото. Еми, ще видим, не знам. Да. Ето го тук. Доста добре. Добре, всъщност, наистина, какво са хуманитарните науки и кой има нужда от тях? Защото в крайна сметка, ако започнем по малко по-функционален начин да мислиме за нещата, нали са, ето, има физика, физиката води до инженерни науки, също има практическа полза от тези неща, нали, отиваме, караме коли, има ЖП-та, има интернет, случат се неща, нали, можем ли да кажем, че в крайна сметка има някаква полза от хуманитарните науки? По принцип аз казвам и мисля, че не. В един особен смисъл на думата. Аз директно бих казал, че хуманитарните науки са безполезни науки, но е важно да се опитаме да осмислим какво имаме пред, когато говорим за полза. Дали под полза имаме предвид някакъв профит, имаме предвид нещо, което непосредствено се опредметява и се създава и се имплементира под формата на технология, която улеснява живота и така нататък. Дали под полза имаме предвид нещо, което непосредствено можем да получим дивиденд от него, да кажем под формата на пари и така нататък. Или дали под полза имаме предвид нещо, което в най-общ смисъл можем да свържем с материалния и техническия прогрес на обществото. Или обратно. Под полза имаме предвид неща, които нямат непосредствено материално изражение, но които от друга страна са изключително важни за регулацията на обществените отношения и за живота вътре в обществото. Неща като, например, ценности, идеали, неща като, например, убеждения, идеологии, дори бих казал, неща, които не могат непосредствено да се видят, но които невидимо съществуват в обществото и по някакъв начин предопределят и маркират и бележат обществените отношения. И в този смисъл, разбира се, хуманитарните науки може би не са допринесли чак толкова много, колкото физиката, химията или така наречените точни науки за материално-техническия прогрес на обществото, но за сметка на това, хуманитарните науки са допринесли в изключителна степен за това, което се нарича духовен прогрес на обществото. Независимо дали ние ще спорим за това дали има дух или няма дух, нали, можем да оставим в скоби това, тъй или иначе, когато употребявам думата духовен и духовен прогрес, повечето ни слушатели и зрители знаят какво значи това. Но т.е. това според тебе не може да се околичестви по някакъв начин. Смисъл, аз съм съгласен, че тук не е задължително да търсиме някакво стойностяване през печалба, някакъв по-капиталистически прочит на това нещо, но в крайна сметка мога да кажеш дали нещо е полезно или не. В смисъл, можем да кажем, че за човечеството, като теглиме чертата на края, нали, водиме по-качествен живот вследствие на хуманитарните науки. Ами,
Аз правя разлика и бих направил по-скоро разлика между това дали са полезни и нужни. Хм. Дори да не са полезни, те са ни нужни. Тоест без тях не можем. Как може да направиш тази разлика между това? Може ли да дадеш пример за нещо, което не е полезно, но е нужно? Еми, туалетната. Не звучи ми много полезно нещо, между другото. Защото имаш голяма нужда. Ако имаш голяма нужда. Не, в смисъл, той не е случайно се нарича нужник, а не полезник. Нали, туалетната. Не, идеята ми е, че ползата, нали, действително ти прочиташ по-скоро през някакъв икономически, такъв материално технически начин, докато нуждата е някаква потребност. Нещо, което ни кара, независимо от това дали ни увеличава имуществото, нали, някакси позитивно, положително, ни кара да се стремим към определено нещо. И ние това си говорихме преди да започнем разговора, дълго си говорихме преди да започнем разговора, всякакви глупости, които бяха чиста хуманитаристика, честно казвам, но си говорихме за това, че хуманитарните науки са навсякъде около нас. В смисъл, колкото повече напредва модерния, даже и постмодерния свят, толкова повече хуманитарни науки виждаме около себе си. Нали? Това не е случайно, защото ние имаме подобна нужда от хуманитарните науки, но за да разберем каква точно е тази нужда, може би все пак трябва да направим една малка крачка назад и да уточним какво са хуманитарните науки. Защото един от дублите, които започна и които няма да чуят хората, които ни слушат, беше с социалните науки. И много често хуманитарните и социалните науки наистина някакси се четат заедно. И аз това съм се подготвил тук на телефона, това невероятно средство, което ни помага за всичко. Едно приложение към правилника за прилагане закон за развитие на академичния състав в Република България, която, този закон определя научните полета, в които ти получаваш съответната академична длъжност или докторат и прочее. И там има област 2 хуманитарни науки. Забележи кои са хуманитарните науки в момента. Това са професионални направления филология, единия хуманитарист тук, даже някой казва, че те, които се занимават с хуманитарни науки, са хуманисти, а не хуманитаристи. Това също е любопитно. Значи филология, история и археология. Историята е тук. Философията и религия и теология. Точка. Това са хуманитарните науки тук в момента. Да. Социалните науки, за които говориш ти, всъщност са вкарани в област 3 заедно с стопански и правни науки. И това са социология, антропология и науки за културата, психология, политически науки, социални дейности, обществени комуникации и информационни науки, право, администрация, управление, икономика и, забележете, туризъм, уникална наука. Но, така или иначе, за мен е много важно да направим тая разлика между социални и хуманитарни науки, да видим колко тясно всъщност и едновременно става огромно е полето на хуманитарните науки. Но това са науки, които наистина изглеждат без част в държавния бюджет, в приходната част на държавния бюджет. Точно какво ще спечелим тая полза, да ти говориш, от филология, история, археология, философия и религия и теология. Ами това ми звучат като разходни пера по-скоро. Това са разходи в бюджет. Само филологията от там мога прави някакви пари. Само казвам. Да. Не, вие сте окей, не се притеснявай, ама все пак. Да, затова ето единственият тук филолог веднага за ползата. Това казвам, че всъщност те влизат и това показва разликата между ползата и нуждата, която ти ми казваш каква е. Ето, ползата влиза в приходната част на държавния бюджет, нуждата влиза в разходната част. И всичките те, тук колко 4 професионални направления на хуманитарни науки са, нали, от всякъде нетни разходи. Нали, те трябва да се стимулират, да се финансират от държавата, тя да се грижи за тях по някакъв начин да ги стимулира. Нали, но това е от гледна точка на... икономика. Да, да, икономика. Нали, но ние казахме, че може да има стойност нещо, въпреки че не носи нали, приход. Нали. Нещо, което е изпуснато обаче в цитирания от Стоян закон, всъщност то не е изпуснато, а просто се регулира в друго поле, това е науките свързани с изкуствата. Защото действително фундаменталните хуманитарни науки са историята, филологията, философията, теологията и, разбира се, науките за изкуствата. Тоест, изкуствознание, музикознание, театрознание и така нататък. Област 8. Но това е, да, това е в отделна област е регулирано. Аз обаче искам да върна просто към името.
Значи, действително можем да ги разделим. Имаме хуманитарни науки, имаме социални науки, имаме и природни науки. Като че ли знаем какво са природните науки, физика, химия, биология, науки за природата. Социалните науки са науки за обществото, политология, социология, право. Имат много силно отношение към обществените релации, към структурата на обществото. И накрая хуманитарните науки изглежда да са науки за човека. Но разбира се, биологията и анатомията и антропологията, не в нейния културен вариант, антисоциален вариант, а в варианта на изследване на възникването и генезиса и развитието на човешкия вид, също е природна наука. Следователно, когато се казва, че хуманитарните науки са науки за човека, трябва да се има предвид, че те изказват по някакъв специфичен начин същността на човека. Той е за човешкото, отколкото за човека. Това искам да кажа. А всъщност, каква е същността на човека? Същността на човека е, че той създава сам своя собствен свят и го създава като човешки свят. Това означава, че всъщност можем да кажем, че същността на човека е в това да произвежда човешки неща. Например, култура, например, музика, например, изкуство, например, литература, например, език. Сега, разбира се, условно е казано, че човека произвежда езика, по-скоро е обратното, че езика произвежда човека, но всъщност те са в една постоянна взаимовръзка помежду си човек и език, и така или иначе, онова, което се произвежда и се възпроизвежда, е полето на човешкото. И хуманитарните науки гледат именно към това поле. Те се опитват да мислят това поле. Кое е онова, което прави човека човек, как то се заражда и на къде то отива, какви са неговите смислови потенциали. Разбира се, смисловите потенциали на човешкото са, например, изкуството, например, литературата, например, теологията в смисъл на отношението между човека и трансцендентното, т.е. отношението между човека и божественото и така нататък. Тъй, че това са хуманитарните науки. Те наистина спокойно можем да кажем, че те са науки за човека. И то има такива, има такова определение, особено в немския културен контекст се използва. Науки за изследване на човека. Важно е обаче да имаме предвид, че всъщност тези науки за изследване на човека са науки, които, както Стоян каза, нямат полза, но те препращат към една основополагаща нужда. И това е нуждата, ще върна към това, което казах току-що, човека да възпроизвежда себе си. Всъщност, ние сме затворени постоянно в един кръговрат на производство на човешкото, и този кръговрат на производство на човешкото под формата на артефакти, култура и смисли и значения се изследва от хуманитарните науки, защото то е нуждата на човека. То е нуждата, около която човекът израства. А произвежда човешко. И произвежда човешко, да. И това е неговата същност. Да, като каза немска традиция, немска философия или изобщо с Германия, аз сещам за един автор, Одо Марквард се казва, който е изключително, изключително интересен защитник на хуманитарните науки. Неговата теория се нарича компенсационна теория за защита на хуманитарните науки. Може би една от най-убедителните за мен и така много лесна за възприемане. Каква е всъщност основната теза? Че модерният свят не просто е свят, в който хуманитарните науки ще отмрат. Нали? Той имаше една друга концепция, в която правото ще да отмре и държавата, ама не отмряха. Но нали, има едно такова предубеждение, казва той, в което хората си мислят, че хуманитарните науки просто на доизживяване, булшит някакъв, който запълва празни пространства, но всъщност точните науки са тези, които ще върват в бъдещето към своя прогрес или изобщо ще не върват наши дърпат към бъдеще. Така не е така. Всъщност, колкото по-модерни сме, толкова повече хуманитарни науки ще ни трябват. Защо? Защото всъщност развитието на новите въведения, от които идват от точните науки, всъщност причиняват една много специфична загуба на определени традиции. Хората губят определени неща, определени практики, определени културни взаимодействия в резултат на технологичното развитие. И тогава тези модернизации всъщност са свързани с една травма на това, че ни губим традиции, и хуманитарните науки имат точно тая цел да ни компенсират. В рамките на един културен разговор и взаимодействие, ние по някакъв начин да компенсираме вредата, която най-често е отдалечаване, отчуждаване, живеене в един свят, в който близостта става все по-рядко явление, и хуманитарните науки се опитват да върнат, нали, и да запазят част от тези традиции. Как?
Той казва, като разказват истории. Ние знаем, много често сме говорили за наративите. Той нарича това състояние, в което точните науки са взели пълната власт, нали? Наративна атрофия. И тази наративна атрофия всъщност е една от най-големите проблемни зони на нашия свят, в които хуманитарните науки лекуват буквално, като според него се разказват три вида истории. Сензибилизиращи, нали, такива, които ни карат да чувстваме по-добре нещата, които се случват около нас. Обясняващи и най-вече според мен, последната, третата, най-голяма според мен основна функция, ориентиращи. Защото ние живеем в свят, в който много трудно се ориентираме. Примерно да речем, отивам на едно събитие в Рацио и чувам 1000 много интересни неща. И големият въпрос, който веднага след това мога да задам е, и какво от това? Всъщност, ако ние променим някакви културни практики от това, тогава въпросът е, губим ли нещо, какво печелим и започваме хуманитарен разговор. Буквално непосредствено след това, което сме чули за точно, които са направили някаква модернизация. Тоест блъсъка между модернизация и традиции създава една рана, загуба, която ние трябва да компенсираме чрез хуманитарните науки. Колкото повече точни науки, толкова повече вреда, толкова повече нужда от хуманитарни науки да лекуват. Това е неговата теза. Аз между другото само тук бих добавил едно нещо, което ти каза, имаш едно разграничаване, едно отдалечаване, което бива лекувано посредством хуманитарните науки. Нали така? Тук това, което виждам като проблем, всъщност не е само отдалечаване един от друг и в, нали, някаква много по-сложна среда и прочее, а отдалечаване от разбиране на нещата, които ние употребяваме на дневна база. Мисля, ние се отдалечаваме от това, че ако седнем тук трима и някой ни пита как работят полупроводниците, успех. Смисъл, почва всичко да става абстрактно, почва всичко да става лека по лека магия. Някой я знае магията, ама това са малко хора. И съответно, на мен част от проблема с цялото това нещо ми е, че да, съгласен съм, че пълно има нужда от наративи, в това да се контекстуализира пълно, било то някаква иновация или нова фундаментална наука и така нататък. Но мисля, че това, което е още по-стойностно, е да се намира всъщност пътя през разбиране към някаква история, а не само истории. Само истории, според мен, сами по себе си, не са супер. Може са супер чисто от гледна точка на забавление, но за да може да има разбиране за света, който живеем, трябва в крайна сметка тия неща да са вързани с нещо обективно. Аз веднага ще се захвана за това, което ти каза. Аз съм съгласен всъщност, но мисля, че нямате противоречие с Стоян. Самото понятие за разбиране се е родило от противопоставянето отново на немска почва на така наречените науки за природата и науките за духа. Науките за природата са онези науки, които обикновено обясняват през определени каузални взаимодействия. Знаем, че каузалното мислене е сърцевината на науката. Поне от теоретична гледна точка, докато разбирането е онова, което очевидно отива отвъд обяснението, защото двете понятия не се припокриват. Ние обясняваме каузално въз основа на подвеждане под определени общи закономерности или природни закони, но разбираме, опитвайки се да опишем единичности, опитвайки се да издигнем единичното до ранга на всеобщо, това става по много различни начини, но така или иначе, както Дилтай казва, едно от големите имена в възраждането на хуманитарните науки, в разцвета на хуманитарните науки през 19 век, разбирайки, ние се опитваме да се вчувстваме в нещо, което е единично. Разбирането работи през единичното и затова хуманитарните науки винаги са били насочени не толкова към установяването на някакви общи принципи, макар че всъщност ние разполагаме с безброй модели, да кажем, на историческо развитие, които са циклични или които са прогресистки, които са катастрофични и така нататък, но ако вземем пример на филологията, например, т.е. на анализа на литературни паметници и извори, ако вземем пример на изкуствознанието, анализа на артефакти от изкуството, ако вземем дори анализа, примера на историята, която понякога се съсредоточава върху отделни процеси, битки, отделни икономически, да кажем, взаимодействия в дадени периоди, ще видим, че много често хуманитарните науки са ориентирани именно към единичното. Единичното подлежи на разбиране по някакъв особен начин обаче. Това не е начина, по който Аристотел се опитва да обясни света, когато казва, че наука за единичното не може да има. Нали, наука може да има само за всеобщо, т.е. за всеобщите закони. Обаче, освен всеобщи неща, т.е. извинете, освен мислене за всеобщото, почерпено от нашия жизнен опит, ние постоянно се сблъскваме и с неща, които са сингуларни.
популярни. Неща, които са неповторими по някакъв начин. И нашите срещи с това, с тези неповторими неща, включително нашите срещи с други хора, които са неповторими, чисто генетично, и нашата среща с нас самите е нещо, което винаги е привличало хуманитарните науки и нещо, което те се опитват да осмислят. Ами това всъщност е основният проблем на етиката. Другия. Какво правим с другия? Той винаги е единичен. Той винаги е различен от останалите. Няма другите. Другите вече е социологическо, не е хуманитаристично понятие. Етическото понятие винаги е другия. Така че той е много различен. И в този смисъл наистина трябва да разкажем история, която, ако разказваме история, която е специфична, индивидуална. И затова едно от най-важните неща, отново аз тук съм си подготвил да го цитирам това нещо, от Марк Варт, нали, отново негов труд, който е преведен на български език, той говори за така нареченото херменевтично убийство. То е свързано с наративната теория. Това с тези наративи и това еднозначно изчитане на историята, която предлагат на точните науки. Точните науки много държат на еднозначността. Докато хуманитарните науки, казва той, имат един поврат към многозначността, към двусмислието, към това, че можеш да интерпретираш и да разбираш думата, която ти използваш, едно и също нещо по много различни неща, а не по един единствен начин да го обясниш научно. Учене идва, обяснява нещата. Да, може да го докаже по три различни начина, но в крайна сметка е един феномен. Тоест, имаме еднозначно обяснение на реалността. Ето какво казва, той малко е по-дълъг цитата, обаче ми се струва, че е много подходящ. Я само прия го, прочи. Искам само за секунда първо да ти адресирам това, което ти казваш, защото окей, в смисъл може нещо да не е еднозначно. В смисъл нещо, което изисква интерпретация. Примерно изкуството със сигурност не е еднозначно нещо. Не, ти отиваш, гледаш красив пейзаж. То не изисква интерпретация дори. Той иска сърдецание. Това е от друга област. Теоретично в изкуствознание, смисъл може да имаш и интерпретация. Нали? Смисъл може да предадеш неща. Ако тръгнем по тази логика, тя херменевтиката ни казва, че всеки когнитивен акт е интерпретация. Ти не можеш да видиш нищо, дори едно цвете, което стои зад стоян, без да го интерпретираш. Точно. Нали? Идеята ми е, че все пак, дори в да вземем за пример история. Така. Ето, имаш едно събитие, което се случва. Пиемо битката при Ватерло, например. Константинопол. Сета. И съответно ни там тая битка е обективно нещо, което се е случило в конкретен период. Нали, там пиемо 15 век, нали, дошли са османците, нали, случило се. Това е разказ, ето. Естествено, че е разказ. И историята е хуманитарна. Но то е на база на нещо, което се е случило обективно. Да, но тази обективност може да се разкаже, нали знаеш, има там победители да разкажат. Може. В смисъл не казвам, добре, че няма различни наративи, но естествено ти като си историк, ти клониш към обективност също. Целта ти като историк в крайна сметка е да можеш да преразкажеш максимално точно това, което се е случило. Не е да си разкажеш най-хубавата история. Това е една традиция в историографията, която обикновено се свързва с така наречения позитивизъм. Позитивизъм в историята, не в емпиричното мислене, защото там е различно. Примерно Леополд фон Ранке или Дройзен, някои от тези големи мастити динозаври от 19 век, едни от създателите на съвременната история, които действително, това е мисъл на Ранке, ние трябва да познаем миналото точно такова, така както... то действително се е случило. Само, че... Но всъщност, колкото повече ние се приближаваме към това минало, опитвайки се да скъсим дистанцията, което става през, разбира се, наративи, през исторически документи, толкова повече ние виждаме, че всъщност самата наша интерпретация много често е подвластна на определени идеологии, на определени, има определени залози, които я управляват и които я модулират, и тя никога не може да бъде напълно обективна. Като тук трябва да мислим обективността в малко по-широк смисъл. Не става дума за това, че един ще каже тази битка се е случила, друг ще каже не, не, нямало е такава битка. Става дума за това, да, безспорно битката се е случила, но какви са онези причини, които са довели до тази битка? Как тя се е разгърнала и какви са онези последствия след нея? Това е въпрос на един нескончаем дебат между историците и това всъщност съставлява и така занаята на историка, да може да се ориентира в този дебат. Но идеята за това, че ние можем да възсъздадем миналото по един абсолютно обективен начин и да го видим, да го съживим, е нереализируема идея. Защото всъщност миналото го няма. То не съществува. Нека не забравяме, че миналото е мъртво. Миналото е в смъртта, то е в небитието. Тези хора ги няма. От тях са останали някакви фрагменти, които трябва по определен начин да бъдат сглобени като мозайка, но начина, по който те ще бъдат сглобени, е нещо, което е в нас, а не в тях. Историята не е точна наука.
Защото съответно тя е и непълна. В смисъл, ти не можеш директно да измериш цялото нещо. Ами ти не можеш да го разкажеш. Точно така. Но ти избираш нещо, което да разкажеш. Идеята ми е, че ние клоним винаги към по-висока точност. Нали? Така, не клоним към 40 интерпретации. Ако те могат да са 20, това е по-добре от 40. Ако те могат да са 2, е по-добре от 20. Ако тя може да е една, е най-добре. В фактологичната част само. Но всъщност по едно и също време, примерно 1918 година, са се случили милиарди истории. Коя точно ще разкажеш в учебника по история? На кой клас е? Нали, България, на България. Ти ще избереш. Милиарди са това истории. Само в България говоря. А за целият свят? Коя история ще... Коя история та? Нямаш смисъл такъв, че винаги подбираш. В момента, в който станеш историк, ти вече се отказваш от точната наука. Да, целиш фактологичност, нали, да кажеш на коя дата, кога е било и така. Но тази фактологичност не означава точна наука. Нали, не означава експерименталност. Напълно съм съгласен. Да, и от тази гледна точка, те не случайно са в хуманитарните науки. Да, за разлика от психологията. Че отново трябва да се клони към точност. Смисъл, да, пак да. Целта е се клони към точност, а не към това, което. Защото тръгнахме от това, към което ти декорира. Към многозначността. Ама напротив, историята се стреми към това. Нали, точно това е идеята на съвременната философия на историята или историознанието се позволява. Нали, тя избягва и този цитат, между другото, е точно там, ще ми се бъде ръката. Но показва точно този стремеж на историята да не казва едната история, едната книга, едната истина. Нали, това е много опасно нещо за всички хуманитарни науки. Това е дехуманитаризиране на хуманитарните науки на практика. И ето какво ще го прочета, защото тогава ще разберем, може би ще продължим. Сега, когато две групи хора твърдят контроверсиално тази книга, абсолютна, единствената, и тази история, абсолютната, единствената, допускат само едно единствено правилно тълкуване, и това е нашето и само нашето тълкуване, тогава може да се стигне до херменевтично убийство, това, което ти казах. Точно на тази ситуация реагира повратът към многозначността, поставяйки въпроса, дали пък тази книга и тази история не могат все пак да се изтълкуват и по друг начин, а после, в случай, че това не е достатъчно, да се изтълкуват още веднъж по друг начин и така бе до безкрай. Този поврат обезврежда потенциално убийствените интерпретационни контроверсии, като превръща ултимативно еднозначното в интерпретиращо и преинтерпретиращо разбиране и открива, че книгите имат не само едно тълкуване, че има не само една книга, както и че историите имат не само едно тълкуване и че има не само една история. Това откритие са хуманитарните науки. Те реагират на травмата на херменевтичната гражданска война, породена от разпенената ултимативност на еднозначността. Току-що Любо беше тя. Чрез укрепване на онова благотворно постижение, каквото е многозначността. Затова, още малко, те трябва да разказват и преразказват. Така се стига с откриването на многообразието на езиците и книгите и на тяхната херменевтична многозначност до генезиса и разцвета на филологията. И с откриването на многообразието на историите и на тяхната херменевтична многозначност до генезиса и разцвета на историзма. Извършени от хуманитарните науки поврат от безпрекословната еднозначност към културата на многозначността става следователно наложителен като реплика на травмата от херменевтичната гражданска война. Така че многозначността не е научно злодеяние, а жизнено и смъртно важно, забележи, смъртно важно благодеяние. Ето защо не трябват този тип науки. Това е горе-долу. Повече херменевтичната гражданска война не повече там нещо. Това се казва Одо Марквард, нали, относно неизбежността на хуманитарните науки, се казва. Не, аз примерно с всичко това съм съгласен за неща, които са наистина интерпретативни. Но когато говорим за някаква фактология, в крайна сметка нещо се е случило. И ако имаш схема, по която ти да си докажеш в максимално висока точност, че това нещо се е случило, интерпретацията в случая би била не само ненужна, но тя била и активно вредна. Тя би била допълнителна агентура, която се опитва да проповядва нещо, което не се е случило. Ама в момента, в който казваш какво се е случило, ти интерпретираш. Разбираш ли, в момента колко неща се случват? Освен, че ние говорим тук един разговор. Огромно количество е там, да не казвам какво се случва или някъде друг. Непрекъсно случват хиляда неща. Кое точно се случва в момента? Това е риска да говориш прекалено абстрактно. Не. В момента какво се случва? Аз сега взимам тая чаша и я чупя в главата на Валю. Това е само едно от нещата, които се случва. И това се случва. И съответно утре трябва да преразкажат в вестниците или съответно във Фейсбук и така нататък какво се случило. И съответно се разказа историята. Ето то Луд Любо е хванал и щупил чашата, нали, в... обаче
Ето, има други историци, които отиват и казват, а, той Валю сам за тази чаша си е счупила главата, защото то така стана. И следно, виж колко е интерпретативно. Не, тук говорим вече това за исторически е фейк нюз практически. Е, това не е истина. Абсолютно не е истина, ама когато ти казваш Има разлика между фейк нюз и производството на фалшиви новини и подмяната на реалността и интерпретацията. Интерпретация не означава да подмениш реалността, точно обратното означава да дадеш реалността, да създадеш реалността. Интерпретацията произвежда реалността, допълва реалността и изхожда от факта, че самата реалност има дефицити в себе си и ние не можем в контакта си с нея, тя не може да ни стане непосредствено ясна. Нито реалността такава каквато е, нито самите нас, нито другите хора. Защото най-малкото подлежи на интерпретация мотивът, чрез който ти си направил това нещо. И това е огромен дебат в философия, включително и в философия на ума и в философия на съзнанието. Какъв е мотивът, който може да те накара ти да направиш това нещо, т.е. да гребнеш чашата и да ми я разбиеш в главата? Може да има много различни мотиви. Нали? От това, че всъщност си искал да убиеш муха, която е на главата ми, до това, че си бил завладян от демон, примерно, който те е накарал да го направиш. До това, че всъщност аз съм казал нещо, което те е ядосало. И така нататък. Или пък може да е, аз съм казал нещо, което много ти е харесало и ти по този начин изразяваш радостта културна си. Културна особеност, да. Или културна особеност. Така че това вече подлежи на интерпретацията. Но реалността се създава в процеса на своето интерпретиране. Тя се разбулва, тя се разкрива. Но когато говорим за реалност, наистина говорим за тази реалност, която е около нас. Не говорим за това, че е възможно ние да фабрикуваме в лошия смисъл на думата, да подменяме исторически сведения и свидетелства и така нататък и да пренаписваме историята. Тоест тук разграничаването, което правим е, имало е някаква фактология, тя се е случила, съответно ние целим точност при пресъздаването на тая фактология. Нали, като да се представим, че сме историци, защото влезахме в този пример. Нали, т.е. на нас целта ни е наистина да установиме, че Любо е ударила чашата в главата на Валю, че това се е случило. Там нататък интерпретативността вече ти е причинно-следствената връзка, която довела до това нещо и съответно резултата от това действие. Но самото действие не е обект на спор, интерпретация, дали съответно се е случило по този начин или по друг. Оптимално. Да, но аз бих казал така. У Ханс Георг Гадамер, един от големите немски философи на 20 век, бащата на философската херменевтика, има един израз, който се казва сливане на хоризонтите. Той казва така, акта на разбиране е акт на сливане на хоризонтите. Хоризонтите са естествено на онзи, който разбира и на онова, което бива разбрано. Тъй като ние постоянно, нашето общество и нашата култура постоянно е пронизана от някакви дистанции, които се създават от самото това, че отново казвам, миналото го няма и че художника, който е нарисувал една картина, вече го няма и той не може да ни обясни какво е нарисувал и картината не е сама по себе си обясняваща се, ние имаме необходимост да проникнем в онова, което той е направил. Това означава, ние имаме нужда да сближим хоризонта, от който ние гледаме към картината, заедно с целия бекграунд от предразсъдъци, предусловия на нашето разбиране, дадености, които ние, които ние дори не приемаме, а те просто действат върху нас и в нас, в нашата ментална система, от една страна, и от друга страна, хоризонта на картината, нарисувана, да кажем, през 18 век, която гледа към нас. Защото, разбира се, не просто ние гледаме към една картина, но и картината гледа към нас. Разбира се. И начина по който, да, с абсолютно целият културен багаж на значения, които вече са ни много чужди, които ние не можем да обхванем, защото те ни стоят като други. Всяка една картина, всеки един артефакт, всяка една музика, всеки един текст е нещо друго в сравнение с нас и с нашия хоризонт. И онова, което трябва да се случи, е ние максимално да се опитаме да сближим и да слеем тези хоризонти. Но идеята е всъщност каква? Че сливайки хоризонтите на разбирането, ние не просто разбираме нещо за онова, което разбираме, а ние всъщност разбираме себе си. Затова имаме нужда от изкуството, затова имаме нужда да интерпретираме и да тълкуваме, защото всяка интерпретация може да започва и да се конструира по отношение на другото, картината, музиката, текста, паметника, събитието от миналото, но всъщност в крайна сметка довежда обратно кръгово до нас самите.
когато ние интерпретираме онова, което е станало, ние интерпретираме самите себе си като интерпретиращи станалото. Това означава, че ако ние се опитаме да интерпретираме онова, което ти си направил, хващайки чашата и разбивайки я в главата ми, в крайна сметка ние ще стигнем до това какво ние бихме направили и как това, което ти си направил, ни действа, влияе или оказва по някакъв начин своето напрежение, оказва въздействието си върху нас. И как ние се разбираме през това, което ти си направил. Защото един човек ще каже, ао, това е нечовешко, аз не мога си го представя. Стига, бе, как мога да направиш такова ти нещо? Ти даш винаги някаква оценка на тия действия. Тази оценка, тази, да, в етически или в така, в общ смисъл, това наистина е оценка. Но през тази оценка се произвежда едно себеразбиране за самите нас и за една дистанция, когато ние си казваме, о, не, това, което е направил Любо, е ужасяващо. Аз никой не мога да го направя. Това е нечовешко. Това е изрод. Това е изрод. И по този начин ти веднага се понасяш и се поставяш и се ситуираш в едно отношение към онова, което би нарекал нечовешкото, неморалното, неправилното и така нататък. И то вече ти застава в твоя хоризонт. Много ми хареса как Любо реагира на фразата на Валио, че картината те гледа. Да. Виж, ето това е хуманитарна наука. Нали, в смисъл, нито една от точните науки не може да каже, че една картина те гледа, освен ако действително зад нея някой не те гледа. Нали, смисъл, няма друга наука. Ето това е многозначността на думите. Ето това е богатството на хуманитарната наука. Защото това не е като в IKEA, разбираш ли? Получаваш един пакет и имаш инструкции за употреба. В крайна сметка спазваш инструкциите и сгубяваш маса. Всичко е точно. Да. Ето, това е точно наука. Да. Еднозначно. Е, ако сглобиш нещо друго, най-вероятно не си спазвал инструкциите и това не е окей, нали? И хуманитаристи, да. И влизаш в хуманитарните науки, но ако искаш да постигнеш резултата, заради който си купил нещо в IKEA, това е. Да. Следващи инструкции, те са еднозначни и те водят до маса, защото си купил маса. Ако си купиш 100, ще стигнеш до 100. Хуманитарните науки... Бежуто, извинеш, да. Късам, обаче, може си купиш картина в IKEA. Може да спасаш нещо по-депресиращо. Тиеш в IKEA, искам 3 картини. Кои? Какво ми завиете след това? Да, поне не се сглобяваме. Не е толкова сложно. Как контурите. Само ги слагаш. При хуманитарните науки всъщност първо, че нямаш материали, т.е. не са те пакетирани, нали? Нямаш една бележка, която ти кажеш, имаш 4 болчета, 7 прави дъски, 4 къси, 9 дълги и т.н. Нали? Да си ги видиш там, да си ги подредиш. Нямаш го това. Не си учил на правилни глаголи. Това е друго. Нали? Има го, но когато почнеш да говориш в момента, мислиш ли кои са неправилните глаголи, които използваш в един раз? Фащаш ги каквото има, подръчно, така се каже. Плюс това нямаш никакви инструкции за употреба. Имаш много правила, които можеш да използваш, може да не използваш, но теб зависи. Многозначни правила, много сложни. Всяко правило предложи на собствена интерпретация. Представи си инструкции, които ти казват, хващаш го и го разтърсваш бързо. Е, какво значи бързо? Кажи 5 пъти в секунда или 10 секунди. Хващаш го, трепеш го. Да. Не, смисъл, докато в хуманитарните науки всичко е многозначно. Да. И съответно, най-накрая какво ще изглобиш, зависи изцяло от себе си. И това, което каза Валя, ти най-накрая изглобяваш себе си. Може би момента, в който, нали, не съм съгласен с теб, като кажеш, всичко е многозначно. Защото тук още установихме преди малко. Но преди малко установихме в примера с историята, че не всичко е многозначно, а конкретни неща са. Мисъл, ако ги разделиме на обективна фактология и съответно на интерпретационната част, нали, казахме, че деянието, което се е случило, нали, не подлежи на интерпретация. То е фактология. Нали, пълно да кажем, имаш видео и така нататък. То се е случило. Интерпретационната част е това, което се случва преди и след. Нали, така, мотивацията за съответното действие. Ама виж, я веднага мога ти дам пример за това. Примерно, ти го, в момента в реално време го гледаш. Аз ще го спра и ще разгледам примерно 3 наносекунди от движението ти. В тези 3 наносекунди от движението ще се случи точно нищо от това, което ми разказваш. Тоест, ако аз го разбия това движение, за което ти ми казваш, но по друг начин го погледна, или пространствено, или влеза прино в вените ти, гледам само сърцето ти какво прави. И така нататък. Тоест, мога да погледна тази ситуация от фактологическа гледна точка, има толкова многозначни, тоест многоизмерени неща, които се случват, докато ти блъскаш тази чаша в главата му, дори, нали, вие не сте ангажирани. Чаша се изменя в гледащите, които ти чашата може да изчезне изобщо. Аз ще вляза в точните науки за момент, за да кажа, че всъщност една от теориите, много разпространена и много известна теория за зрението и възприятието, всъщност се опира на това, че възприятийният опит е интерпретация. Следователно, най-общо възприятието може да се дели на теории, които са теории отгоре надолу. Това са теориите, които ни казват, че всъщност ние възприемаме, но благодарение на участието на централни когнитивни функции, и обратно, теории, които ни казват, че ние възприемаме благодарение най-вече на участието и на ролята
на ниши когнитивни функции, като например сетивните органи. И по-скоро в съвременната когнитивна психология наделява теориите, които ни казват, че всяко едно възприятие се случва чрез процес на когнитивна преработка, която е интерпретативна. Абсолютно. С участие на главата, ще го кажа простичко, с участие на структурите на главния мозък, не на структурите на сетивността. Да, с това съм напълно съгласен. Това означава, че виждането е интерпретация. Ама абсолютно. То няма чаша в света. Виждането е интерпретация. Чаша в света няма, има само в нашия свят. Тук по-интересното, защото много се радвам, че това го каза. Едно от по-интересните неща е, че даже нямаш и виждане. В смисъла, по който ние си представяме, примерно стоя и гледам тази чаша, от тази чаша нали, се отразяват фотони, които влизат в око, така и нататък. По-скоро имаш валидация на очаквания до голяма степен, защото начинът, по който работи света ни, той е прекалено бърз, за да може да изчакаме нали, да дойде тук, па да го обработим и тогава нали, да се случи тази сетивност и прочее. По-скоро ние имаме един модел за света, в който има чаши, има валю, има серия неща, които ние, за да сме успешни в света, трябва съответно да имаме максимално правилен модел, който ни позволява нали, преди да се случи всичките тия събития, ние не може да предугодиме какво се случва. И съответно това го правим не на ниво тип аз си представям какво ще се случи след 3 часа и тъна, а го правим на много ниско точно, ниво, несъзнателно, неосъзнателно всяко ниво. Всяко едно възприятие е антиципиращо в този смисъл, но тук се докосваме до феноменология, философия, но влизаме лека по лека и в социалните науки, само да докажа, защото там пък една от големите теми е за това как се структурира всекидневието, че всъщност всекидневието е една съвкупност от практики, които се регулират от някакви невидими закономерности, които са доста флексибилни естествено, но които ни структурират в някакъв опит и ние, антиципирайки това, което се случи, водейки се от някакви предусловия на разбирането, за които и при малко говорих, ние се ориентираме в този социален свят. Аз обаче да затворим скобата за социалните и природните науки, искам да кажа нещо друго. Ето, ние се намираме в един форум, който се нарича Рацио. В момента ни слушат много хора, които вероятно част от тях си кажат, абе, това са глупости, това са измишльотини, философии, история. Аз си спомням, че бях фрустриран дори преди много години, по време на моето студентстване, един от преподавателите ми, психолог, впрочем, той не беше хуманитар, ми каза в момент на афект фраза от рода на произведе следното изказване: аз ще говоря с вас, само ако може да ми напишете уравнение. Тоест, ако вие не може да напишете уравнение, аз няма да говоря с вас, което е изключително дисквалифициращо. Това означава, че истината в кавички може да се артикулира единствено само на езика на формализацията, т.е. на езика на математиката. Защо казвам, че ние сме във форум, който се казва Рацио? Защото очевидно от 17 век насетне света се движи така, щото ние да мислим, че действително рационалността се въплащава от точните науки. Че онези, които ни дават истината за света, истината за живота, истината за дори и за обществото, защото Огюст Конт, бащата на социологията, много тясно свърза социологията с методологията на точните науки и с емпиризма и с позитивизма. Но така или иначе, ние сме водим действително от това усещане, за това и много хора са така. Разбира се, страхотно е, че на форумите на Рацио има невероятно количество хора, които са дошли за да научат нещо за света, защото лекторите са интересни, защото те ще говорят за това какво е живота, защото ще говорят за това дали има извънземни или дали сме сами Вселената, какво са черните дупки и така нататък. Ако се направи подобно събиране посветено, да кажем, на примерно на Баховата полифония и на характеристиките на бароковата музика, няма да се съберат толкова хора, ще се съберат 10 човека. Примерно, ако направим нещо подобно за изкуство, най-вероятно по същия начин. Тоест науката наистина пали хората, защото им обещава проникването в последните и пределни основания на нашата реалност. Само че има една малка подробност. Самата идея за рационалност е философска идея. Рацио не е името на истината. Рацио е името на един идеал, който ние като общество, западното общество, сме произвели в дългия период на нашето историческо и културно развитие след 17 до 20 век и върху който ние сме се споразумели. Всъщност, Рацио не е името на истината. Рацио е името на един идеал за постигане на истината. Аз не бих казал, че е идеал, по-скоро методология, ако е нещо. Не е методология. Не, там е работа. Там е работата, че освен аз знам, че ти вероятно за те би било по-добре
да се каже методология, защото именно точните науки все пак в крайна сметка опират изключително много до научен метод, който е много точно и ясно фиксиран. Mm-hmm. Обаче, за това, че ние сме избрали този метод, ние сме валидирали този метод, mm-hmm. ние сме се споразумяли да бъде точно този метод, който mm-hmm. ние използваме, зад това нещо стоят определени идеали, определени ценности, които ние сме приели да бъдат нашите ценности. Това означава, че в тях ние сме разпознали себе си. Ето това разпознаване на себе си, ето това ориентиране чрез ценностите и чрез идеалите, които ние си поставяме, които ние проблематизираме и, разбира се, част от тях се отказваме, от друга част променяме. Това е предмета на хуманитарните науки. Това са онези неща, които ни правят човек. В крайна сметка, аз съм съгласен. Homo sapiens съществува поради когнитивната си архитектура и поради архитектурата на своя геном и така нататък. Но не това го е направило човек. Онова, което го е направило човек, е това постоянно припознаване на себе си в другото, което се изследва и представлява центъра на хуманитарните науки. Да, аз бих казал, вметнал го, но ще го доразвия малко, че всъщност това е един разказ, в която имаме апология на еднозначността. Рационалното е изключително, Петър Горанов ще го каже това, фашистко бих казал, фашизоидно. Защото, както формулите. Нали, формулата не може да напишеш по два различни начина. В смисъл, всяко нещо значи нещо, както в програмния език, това не е език. Нали, филолозите не учат C++ там, не знам си какво. Или Python, нали, сега много. Нали. Макар че колко щеш да е яко. Няма нищо общо. Нека стигаме до това, кажи си първо. Да, сигурно е якост да сравнят, но стават напълно различни, защото един код вътре, едно парче код, вътре има команди, които трябва да правят едно нещо, нали така? Смисъл, поне, нали така, принципно, сега, да не влизаме, защото това най-вероятно в други. И дори и в рационалното има многозначност. Значи. Това е чудесно, което показва, че и рационално, което се опитва да намери истината и да напипа и да я каже, нали, колко е, примерно, джето, колко е тук. Нали, толкова е, точка, или числото пи колко е. Не продължаваме, се търсим до крайната цифра. Нали, точно, до 10 000 знака за точката, както и да. Та въпросът е, че в тези команди един от стремежите е, нали, като натисне и напише delete, нали, да речем, да го изтрие, а не да го копира. Нали? Също би било странно. Нали, аз да напиша една команда и да не знам какво ще се случи. Ами аз нищо мога кодирам. Нали, то език не ми върши никаква работа. Булшит. А целият такъв естествен език, да го кажа, е точно такъв. Нали, смисъл, естественият език, нали, си личи в програмните езици до някъде, но там всичко е под маршировка. Нали, те влизат вътре и козируват думите. И правят точно определени неща. Нали, това е, нали, до така степен дресирани и опитопени думи, ще всъщност вече са изпразнени от собствената си многозначност. Mm-hmm. Нали, те вече нищо не са. Те не притежават изобщо. Да, имат едно значение. И то даже не значение, а функция. Една много важна думичка, която е характерна за точните науки. Да. Значи, всички възможни смисли се преръщат в поединично делегирани функции. Тъй като то е ютилитарно нещо. То цели да свърши някаква конкретна работа. Да. Както и в правото. Нали? Съответно, ти там по-скоро искаш да имаш това да е еднозначно нещо. Когато говориш за нещо, искаш все пак да имаш някаква сигурност, че говориш за това също нещо. Следно, ако изнъж говориме за моята собственост или неговата собственост, трябва да има хубави дефиниции, какво е моя, какво е негова. Нали? Да. И това ти казва, в други разговори, даже един епизод, даже не го пуснахме, в който завършихме с така обидени реплики за това, че някой познава твоя свят, ама ти не познаваш моя свят. Същаш се, че когато моята идея беше, че моята идея беше, че аз разбирам вашия свят, но вие не можете да влезете в една по-многозначна картина за въпроса, свързан с аватарите беше тогава. Нямаше значение какъв е въпрос конкретно. Но това, което исках да кажа, е всъщност, че хуманитарните науки, не конкретно аз, разбират един проблем, който вие виждате еднозначно, през 14 000 възможни входа. Те обогатяват реалността. Това е най-големия потенциал. Това не съм сигурен, в смисъл, буквално, това на мен пък ми е част от проблема с... част от хуманитарните разговори. Точно нямат контекст. Аз затова и в началото го кажа. Нямат контекст, свързан с чисто научната или технологичната част на даденото нещо. Мисля, обикновено, когато говориме, сега в ония пример конкретно, то беше някакъв миш наш от теми. Няма значение. Но обикновено, когато говорим за
Е, това беше хубав пример, който даде Валю преди малко. За как виждаме, съответно, дали това е, дали имаме някакъв модел за света и така нататък. То е свързано всъщност с някаква много дебела наука и съответно опити и съответно модел за как работи мозъка ни посредством някакъв модел на възприятие и така нататък. И това си е наука-наука. И съответно той е хванал и е прочел и е осмислил до някаква степен това, което на ние е прочел, така че да мога да го въведе в неговата идея как работи съответно нашето възприятие. Не, което е качественият начин да го подходиш. Другия начин, по който го подходиш, сядаш с един невроучен си говориш. Той човек е работил 20 години, не пиемо, N на брой изследвания правил на база на възприятие и така нататък, и ти му кажеш, според мен всичко е в очите, брат. В смисъл, няма проблем. Мисъл, има начин, по който можеш да заходиш. Не, идеята ми е, че има начин, по който можеш да заходиш с уважение към работата на която е свършена. Е, разбира се. И да стъпиш върху нея. Или си тъп. До голяма степен, да. Или си тъп, или не си тъп, естествено. Да, въпросът е, че ти дърпаш към този контекст, който е еднозначен. На точните науки. Разбираш ли, когато което, дърпаш... Виж, ако имаш интерпретативна част, нали, нека да остане наистина в хуманитарните науки. Не, хуманитарните нямат проблем с това. Там е проблем. Това е нещо, което искам да ти покажа. Това е превъзходството на многозначността. Аз като бъде представител на хуманитарните науки, нямам никакъв проблем с това. Даже ще ми е интересно. Зависи. Но е добре, с това имам още 15 паралелни разговора, които мога да водя за същото нещо, за което ти се опитваш да дърпаш към твоя контекст. Разбираш? Това е нещо, което искам да ти кажа. Защото смяташ, че този контекст е най-качествен. Ето тази претенция на точните, но ето тази претенция е въпросното херменевтично убийство. Ако не включваш в контекста си съответно хуманитар все пак. Ако не включваш обективната реалност, хуманитар, скрит. Ако не включваш обективната реалност вътре в твоите контексти, които използваш, значи ти не използваш най-важната част от света около тебе. Сега обективната реалност. Ето и тук почват 12 разказа за тази реалност. Ти говориш само за единия. Молекули, атоми, там, не така нататък. Той има много още реалности, бе, човек. Смисъл, хуманитарните науки ще позволят... Реалности, може да ги вкараме в батерии, може да свършат работа. Ами батериите е едната. Твоя контекст. Нямам никакъв проблем. Мога да ги вкарам. Някои от тия други реалности, ние в стаята с нас ли са в момента? Ами, смисъл, със сигурност. Ти познаваш със сигурност. Ги? Ами не съм сигурен, защото нали, в крайна сметка трябва... Много по-богати сме от батерии, човек. Нали, да. Не, че не сме батерии, нямам никакъв проблем да говоря коли, за батерии. Тялото ти, еми, не медицина. Само вярвания, религии, глупости, псевдоновини, скрити отново, мотиви, всякакви неща има. За да не влизаме нали, в N на брой субективни неща. Нали? Тук говорим обикновено в конкретна тема. А защо? Ето ти говорим... се опитваш да редуцираш. Това е многозначност на целия разум. Зависи каква ти е целта. Разбира се. А каква ти е целта? Аз искам малко да внеса малко, да прескоча отново в точните науки и да леко да провокирам Стоянко това, да. Което казва. Защото аз... И аз, Цезаре, защото аз не съм сигурен, че тази многозначност е напълно отречена. Това ще я кажа, че това не е рацио, това е вокс нихили. Напълно отречена от точните науки. Напротив. Не. Всъщност трябва да си дадем сметка, че да. Колкото по-абстрактна и теоретична става една наука, като идеала тук е така наречена теоретична физика, толкова повече всъщност тя флуктуира в пределите на многозначността. Значи, типичен пример са, да кажем, проблема с пътуването във времето и с интерпретацията на уравненията за общата теория на относителността на Айнщайн, които позволяват съответно действително съществуване във времето, чрез, да кажем, машини на времето, които са естествени машини на времето, тип червееви дупки или някакви други обекти астрофизически. За интерпретацията на тези уравнения, изобщо за интерпретацията на самата теория на относителността, както впрочем и за интерпретацията на квантовата механика, се спори и продължава да се спори. Следователно, знаем, има копенхагенска интерпретация, има интерпретация на мултиверсума и така нататък, Хю Еверет и прочее. Има и много струнната теория, може да се появи също, макар че тя е друг тип теория. Така че искам да кажа, че всъщност... То даже е хипотеза. Искам да кажа, че колкото повече ние се доближаваме до пределните основания на нашия съществуващ свят, толкова повече ние постепенно наистина напускаме като че ли пределите на еднозначността. Нещо повече изглежда, че да ви напомня, според принципа на неопределеността и на квантовата механика, изобщо еднозначност не е възможна по отношение на
на корпускулярната или вълнова природа на елементарните частици. И че във всеки един момент, в който ние го ловим като едно, то престава да бъде това и става другото. Нали? Никога не можем да постигнем напълно, напълно познание за основните елементи на заобикалящата ни реалност. Това означава, че всъщност на някакво много базисно ниво ние всички сме заченати в многозначност и така ще си умрем. Ние се раждаме от многозначността на желанието на нашите родители, което никога не е ясно защо те са ни направили. Ние живеем в многозначност, преминавайки през любови, раздели, болки, страдания и така нататък. И в крайна сметка ние умираме в тази многозначност, без да знаем на къде отиваме. Без да знаем дали има нещо или няма нищо. Да, разбира се, въпросът дали има нещо или няма нищо, Любо може да каже, някой друг може да каже, това всъщност е проблем на убеждението ни. Но дори от научна гледна точка, ние действително не знаем какво се случва. И не знаем дали се случва нещо отвъд или не се случва нищо отвъд. Никой не се е върнал, за да ни каже. Точните науки знаят. Разлагаш се. Но дали историята спира до там? За това говоря. Дали че ако имаш много значност, имаш много реалности. Имаш много възможни разговори. Имаш така различни контексти, в които можеш да говориш за смъртта. Ако имаш физическата реалност само и казваш, бе, дай да говорим нещо смислено тук, защото това е най-доброто. Другото се прави. Това е просто ограничаване на разговора. Това е ограничаване на разговора. Това е, казваш, кой разговор е смислен. И казваш, смислен е разговора, дай да видим тук какво ще стане като смъртта. Ми е, сега можем да видим кога се появяват първите послесмъртни петна, кога се разлагаш. Така, това е нещо, което можем да проверим. Експериментално. И съответно не ти казвам това. Ами да, ама в научен контекст никакъв друг разговор не е невъзможен. Това абсолютно невярно. Кое е възможно? Тук, аз това ти казах, много зависи каква е целта на разговора. И какво се случва със смъртта? И какви са ти допусканията? Какво се случва със смъртта? Какви са ти допусканията? Ами не, дай ми точни науки, които ще ми разкажат нещо различно от това, че се разлагам. Ма смисъл, зависи. Правото ще каже, наследяваш след те нататък. Не, пак ти казвам, дай ми истории, разкази на смъртта. Които обаче са разкази на точните науки. Защото точните науки държат точно това да е един разказ. И затова казвам, че нали, тази физика теоретична и така, така тя никаква физика не е вече. И затова там няма никакви решения, има хипотези. Хуманитарните науки работят с хипотези. В момента, в който физиката започва... Наистина, в науката работиш с хипотези. Да, но те имат за цел да станат тези. Докато хипотезите в хуманитарната наука нямат никаква нужда. Само да припомня една прочута мисъл на Нютон, бащата на съвременната... Не на съвременна, на модерната физика, който казва, не измислям хипотези, защото в този контекст хипотезата е нещо свързано именно с философите, метафизиците и така нататък. И когато Нютон казва, не измислям хипотези, той иска да се разграничи от тях, разбира се, поставяйки науката на строги емпирични основи. Това е много важен момент. В смисъл, когато говорим пълно за фундаментална наука, теоретичната част, ти имаш безкрайно количество теоретици. Те могат да ти направят изцяло нова математика, с която ти докажат изцяло ново нещо, могат да опишат, че съответно цялата ни вселена всъщност е холограма, N на брой неща, които съответно всяко едно от тях по-фантастично от другите. Обаче, има един победител. Естествено, защото в крайна сметка, кой е победителя? Кой е победителя? Този, чиято хипотеза и съответно бива валидирана посредством емпирична... Това го няма в хуманитарните науки. Ама това е нормално е да работи по този начин. Това е нормално в разказа на точните науки. Това искам да ти обясня, че всъщност в хуманитарните науки аз сега с Валю може да имаме две тотално различни представи за това какво представлява сме. Айде не, от религиозна гледна точка, защото хуманитарните науки да кажем религията. Аз примерно съм християнин, айде обратно. Той е християнин, казва едно, аз съм мюсюлманин, казвам друго. Нали, той е богослов, аз съм имам. Нали, имаме две, ама тотално различни хипотези. Коя е правилната? Ма това е изцяло друг домен. Това не е нещо, което може да ти кажа. Ма това е изцяло друго нещо, което не можеш да валидираш на база на емпиризъм. Ама въпреки това съществуват две реалности. Мисъл, отново този пример, където ние минаваме, защото изнъж почваме да сравняваме имами с теоретични физици, което не работи по този начин. Те не са. Това са ябълки и домати, нали, нямат нищо общо. Нали? Ако искаш ти да докажеш една хипотеза, нали, съответно, ако ти я верифицираш с реалността, съответно, това е друг тип верифициране от това да изговорите какво ти предпочиташ да се случи след като си умрял. С коя реалност се верифицираш? Аз ти говоря с културната реалност на християните и мюсюлманите. С физическата реалност. Ти продължаваш да седиш в физическата реалност. Ма той ти аз стоиш... ти казвам ела. Стоян ти в момента стоиш в физическата реалност. Мисля, ама не някой е направил този стол.
колата, с която си дошъл, някой е инженерна, така че да работи. Ма това не е физическо, това обаче не е физическа реалност, това е реалност на културата. Аз само се опитвам да обясня от това. Е, и в онзи разговор стигнахме до абсолютен дедлен. Производство на културата ли? Да. На културата. Абсолютно. Не е на това, че сме видяли, че това е нещо, което физически работи. Това сме видяли в някаква кушура. Нямаме квадратни колела. Ние сме го видяли. Не, не. Това, че те работят, това, че те са ефективни, не означава, че ние не сме го присвоили и не сме направили това, което се нарича адаптивно-адаптираща дейност. Ние сме приспособили природата към себе си и сме приспособили себе си към природата. Те работят, защото сме ги валидирали. Защото ние сме имали някаква теза как би сработило оптимално, и ние сме го валидирали с реалността. Това значи не с реалността, това означава, че ние сме го вкарали в нашата символ на Вселена, в нашата Вселена на значения, които са имали и примитивните хора. Ти всеки неща мога вкараш в твоята символ на Вселена. Ти мога да сложиш утре съответно триъгълни колела. И ще ти изглеждат супер. Ако няма супер ефективни, ама като изключим това, че, те не работят. Абсолютно не работят. Ама именно. Идеята дали нещо работи или не работи е идея, която възниква в контекста на мисленето чрез цели и средства, което е присъщо на човека и което бележи и маркира неговото отношение към реалността. Ние мислим с цели и средства, гледайки реалността и съответно поради това си мислене чрез цели и средства се опитваме да вкарваме нещо от природата и да изкарваме нещо от себе си към природата. Добре, имаме примерно хипотеза, че съществува нещо, което в последствие ще наречем електрон. Нали, съответно, това не е някакъв common sense, не е нещо, което е супер целево преди откриването на електрон. Обаче ние фанали сме, създали сме теоретична рамка, открили сме го и са вследствие на това нещо имаме практически всичко, което познаваме като електроника. И съответно, окей, ти можеш да го вкараш това в твое понятиен запас, нали, от неща, които ние сме установили емпирично, че се е случило, и след това сме ги вкарали през нашия културен компас или каквото и да е подявали това, което ти наричаш. Ама в крайна сметка толкова не работеше. Ако това нещо не съществуваше, нали, келфа е иначе ще да го присвоим. Okay, очевидно сме го валидирали някак. Аз съм съгласен с тебе, че очевидно те съществуват, защото можем да работим с тях. Това, между другото, е една много такава в философия на науката по отношение на все пак въпроса, абе, аджеба, дали наистина съществуват неща, които ние не можем да видим, като атомите, например. Една много честа хипотеза и опит за решение е, че ами да, те съществуват, защото можем да работим с тях. Може да правим някакви неща, може да изстрелваме електроните и да бомбардираме с тях определени обекти. И това го имаме верифицирано. Съгласен съм, но ти каза ти да си го вкарваш в твой понятиен запас. Не става дума и не работим за... Не оставаме на нивото на индивида. Става дума, разбира се, за полето на културата. Че е споделено. В поделения ни опит, който е опит на езика и опит на живеенето, което е език, ние винаги живеем някакъв език и то е в нас и ние сме в него, ние вкарваме определени неща и им даваме да работят, защото те могат да работят именно в нашия контекст. Животните ни използват колела, нали така? Животните може да знаят, да имат някакво предусещане за това какво е колелото и какво може да ползват. Да кажем, те примерно търкалят нещо, нали, да кажем в това, но не са го въвели в културата така както ние сме го въвели. Така че използват инструменти, така че зависи. Имаш някакъв разширен. Използват, съгласен съм. Не, съгласен съм. Даже нещо повече. Аз винаги давам пример с това, че някои типове проблеми могат да бъдат решени по един и същ начин от човека и маймуната, защото просто това е единствения начин, по който този тип проблем могат да бъдат решени. Например, ако трябва да свалиш нещо от стената, имаш, да кажем, това имаш някакви касети, ще ги приближиш, се качиш на касета и ще го свалиш. Няма друг начин за решение на този проблем и някои интелигентни примати ще го направят по същия начин, както и ние ще го направим. Така че тук съм съгласен, но все пак между простите инструменти и колелото, което е сложен инструмент, защото то винаги е свързано с доста по-сложен. Какво трябва да правиш? Защо ти трябва колело? Трябва да имаш механика. Трябва да си овладял някакви основни такива взаимодействия, чисто ментално. Съответно има разлика. Но съм съгласен с тебе, че действително уръдията, инструментите функционират в животинския свят, само че животинския свят не е свят на символите, или поне не е свят на онези символи, за които ние живеем, които се възпроизвеждаме. При тях до голяма степен това е било валидирано посредством еволюция. Мисля, тези са нещата, които са установени, че са се работили, и те не са се съгласили чак толкова много помежду си, а просто те са се работили. Но искам да адресирам Стоян. Защото Стояне, аз се поставям. Макар че това, което ще кажа, Любо се съгласи с него. Защото, слушайки те, някой твой противник
Някой твой противник може да каже следното. Добре, какво правим тогава с тази заплаха, която обикновено се привижда в хуманитарните науки, че всъщност те релативизират абсолютно всичко, че всъщност те са основния производител на идеята за политическа коректност, за идеята за тези, нали, така да ги нарече, ексцесии на либералното мислене и на ляво-либералното мислене, за това, че всъщност няма добро, няма зло, няма истина, което, разбира се, е накрачка от идеята за това, че всъщност всичко е позволено, накрачка от идеята за това, че всъщност всички гледни точки са еднакво валидни гледни точки. Всъщност с това апелиране към многообразието и многозначността на разказите, ние всъщност не размиваме ли нашия свят и не даваме ли повод за, да кажем, явления като, например, ислямския фундаментализъм и така нататък. Ами аз явно Олдо Марквар, че е основният ми автор, през който говоря, защото той просто не го отговарям, аз отговарям по различни философии зад мен и специално Марквар, заради който, нали, цитирахме нещо и от който тръгна целият разговор. Всъщност, разбира се, че го релативизират, но той си е, ние трябва да си признаем, че е релативизиран по принцип, нали, след като ние сме в този свят, той е релативизиран. Няма всички опити така да излъчиш победител в те неща, които се случват като най-полезният разказ и единствения, най-мъдър, най-силен, най-ефективен и така нататък, са винаги временни. Нали, науката много добре го знае. Самата наука го знае. Нали, след Нютон идва Айнщайн, след Айнщайн ще дойде някой друг, след това ще дойде някой друг и така нататък. И ще продължат тези неща, се разказват по различен начин. Самата наука го е доказала начина, по който се е развила историята наука. Изчакаме да довърша вас. Тук само слагаме на флагче, да. Слагай флагче, ма дай малко по-голям шанс да разгърна тезата си. Разгърния. Да. Така, това, което искам да кажа, че хуманитарните науки, Марквард го казва, през многообразието си дават огромен потенциал на човешкия свят. Те го обогатяват с многозначността си и оттам нататък ние можем да черпим през този ресурс и да търсим различни през експерименталните науки, които могат да работят с този ресурс. И те са работили. Не случайно философията е майката на физиката. Така. И грубо казано, много други науки са станали след това частни. Защото философията е начертала едни огромни пространства, в които много ясно, че тя не може да ги удържи. След това едни други науки започнали да работят и започнали да ги правят автономни, да ги отделят, да почват с методологи, нали, собствени конституции да ги отделят от останалите. Психологията скоро се отдели от философията по този начин. Културологията, колко други, социологията. Нали, много науки правят този обрат, така да се каже, към по-малко многозначителност. Но философията е тази, която концептуално обдържа цялото това поле. Затова казвам, че тя е много по-богата. Затова тя може да си позволи да види какво мисли социологията. Има философия на социологията. Има философия на физиката. Има ли физика на философията? Слава Богу, не. Няма, и няма и да има. Защото физиката няма как, тя е матрешка вътре във философията. Няма как, затова ти казвам, че реалността на философа, на хуманитарния учен, така да се каже, е много по-богата, неизмерно по-богата от един физик, който знае, нали, нещо, което е супер ефективно и винаги тая формула ще дава до този резултат, но точка, има точка там. А философа винаги слага поне три точки. Нали, тоест, неговия свят със сигурност, това е единствената ми теза. Не казвам, че ние можем да ступенуваме, да обявяваме награди, кой да спечели тук по ефективност от всичките тези варианти на многозначността, която аз произвеждам като философ и прочее. Можем да го правим и го правим, но философията си позволява да бъде абсурдна, да говори глупости, вокс нихили, да живей и така нататък. Защо? Защото този потенциал може да релативизира, може да превръща едни джихадисти в хора, които се трепат, защото идват девици след това. Нали, какви сте девици, нали, чапа толкова. Нали, всичко остава. Нали? Да, това изглежда абсурдно. И ще кажеш, това ли пък беше хуманитаристиката и нейната многозначно? Ми да, и това е. Всъщност. И за това, за мен, нали, тая теза си остава истина. Просто много по-богата света на философ. Аз съм съгласен с Стоян. Разбира се, аз също съм хуманитар. Обаче, аз виждам друг път. Да. Аз виждам друг път, защото той малко избяга от моя въпрос. Моя въпрос и критиката... моя въпрос и критиката беше всъщност, не води ли това профилиране на многозначността до релативизъм, който е ценностен релативизъм, който всъщност може, който е релативизъм в етиката, в мисленето, в живеенето и в практиките на хората, в който може в крайна сметка да ни доведе до това ние напълно да забравим какво е добро и какво е зло, да напълно да забравим това, че все пак има някакви неща, около които ние сме се споразумели, има нещо като истини за човека. Например, да ти напомня началото на декларацията за правата на човека, на декларацията за независимостта и декларацията на правата за човека и гражданите. Те се припокриват двата документа. Видни от само себе си са следните
Очевидности. Следните права на човека. Всички хора се раждат и така нататък. Видни от само себе си. Следователно, аз искам да кажа следното. Разбирам това, което казва Стоян, и се солидаризирам с него. Но за мен пътят е друг. И това е пътят всъщност на метода. И това е пътят на критиката. Защото хуманитарните науки притежават една невероятна способност, и това е да поставят сами себе си под въпрос, сами да проблематизират себе си и сами да не се съгласяват със себе си. И за тях това е насъщна дейност, това е сърцевината на техния опит. Разбира се, в науката също има брожения, в науката също има спорове, в науката също има неразрешени въпроси. Нали, квантовата, копенхагенската интерпретация или мултиверсума и така нататък. И така. Тоест също има школи, да кажем, направления и така. Но те остават в крайна сметка по-скоро периферни, по-скоро инструментални в сравнение с този опит за проблематизация, който е в сърцевината на философското и в сърцевината на хуманитарното знание. Но когато казваме проблематизиране, когато казваме оспорваме или поставяне под въпрос, това поставяне под въпрос всъщност винаги се ръководи от някакви правила. Винаги се ръководи от определени идеали, които са когнитивни и които са идеали на една рационалност, действително, която дори и да е исторически произведена, в крайна сметка ние имаме достатъчно основания да вярваме в нея и да вярваме, че тя води до определени резултати. Както в сферата на точните науки, така и в сферата на обществените, политическите, социалните и хуманитарните науки, нарочно ги изброих всичките. Защото тази рационалност е всъщност онази рационалност, която е могла да произведе както специалната и обща теория на относителността, така и теория на справедливостта на Джон Роулс, например. Така и битие и време на Хайдегер, така и множество други артефакти, чрез които ние живеем. И за това и последно ще привърша с това. Когато се казва, не релативизира ли това, аз бих отговорил така. Не релативизира до момента, до който ние сме способни да поддържаме рационално един дебат, който да структурираме въз основа на определени критерии, които обаче критерии естествено са порождения на нашия ум. Ние сами сме си задали определени рамки. Това няма общо с физиката, с химията, това има общо с човешкото обсъждане, това има общо с начина, по който ние се срещаме като хора и с начина, по който ние правим смисъл. Ето ние тримата тук с вас правим смисъл в момента. Тук само да надградя нещо над това, което Валю каза. Примерно, един от доста сериозните проблеми всъщност в момента, особено в по-фундаментални науки, е доста канализираното мислене. Мисля, това го имаш, ти казваш, не, че има вътрешно брожение и така нататък, всъщност е много малко. А в момента имаш много модерни неща. Примерно в момента модерно е по един начин да се мисли за фундаментална физика. И доста дълго време беше модерно, да кажем, нали, string theory и така нататък, което с времето, M theory и прочее, почва става по-малко и по-малко модерно, защото просто изглежда, че е абсолютен булшит. Обаче, тъй като беше модерно и съответно им финансирането вече се движи, там има хора, които си посветили кариерите на тия неща, имаш точно тия наративи, където хората искат да задържат, нали, защото те са хората, които правят тия неща, тяхната идентичност е свързана с това нещо. И нормално е, където са парите и хората и специалистите, да отиват още повече специалисти, пари и така нататък. Така че съм напълно съгласен, че това, което каза Валю, нали, ако има по-активен натиск, за да има такъв дебат, за да има, нали, успорване на статуквото и така нататък, това би било ужасно полезно дори в фундаменталните науки. Това съм напълно съгласен. Момента, където не съм съгласен, е, ако се върнем само назад на това, с което ти започна, че, нали, всичко се изменя толкова много, че видиш ли, нали, всяко едно нещо е предпоследното, съответно то предпоследното е се тая, защото вече не е последното и не е важно. Ма то науката не работи по този начин. В смисъл, ние има много неща, които се видоизменят във времето, но ако те са работили къмто конкретно време, физиката ти е много хубав пример, между другото. Ако нещо ти е работило, Нютон, нали, това, което той измислил, то е работало. Той ще работи. То продължава абсолютно да работи. Абсолютно. И защо работи? Ама вярно ли е? Естествено, че е вярно за скела, на база на който на тебе ти трябва. Правилното е, че работи. Стой малко са. Да. Вярно е за това, за което ще го използваш. Защото то всичко, значи, ти е приложимо
приложимо за конкретни случаи. Mm-hmm. След това другото, което ти го апгрейдва, не е смисъл, колкото повече вдигаш скалата на това нещо, съответно започваш да гледаш за по-различни рамки, в които ти работи нещо, тогава ти трябват различни модели, трябват ти различна теоретична рамка. Mm-hmm. И съответно то ти надгражда, то не ти обезмисля, другото просто е ненужно да имаш този по-сложен mm-hmm. модел, с който да си обясниш цялото това нещо. Mm-hmm. Поради същата причина има различни науки. Нали, смисъл, ти може да си теоретично, може да си обясниш посредством физика, нали, съответно как работи стомашно-чревния тракт на Валю, но това е малоумно, защото на тебе ти това е много по-просто обяснение, за да можеш да стигнеш до нали, обяснение, че не го боли корема от това, че е пил червено вино. Нали, смисъл? Не, а, да, тоест имаш да. Различни скали на база, на които това работи. Това не значи, че обясненията на една скала са грешни или ненужни, а това значи, че те са ютилитарни за съответната скала. Малюба, аз казах ли грешни? Аз казах, че има многозначителни разкази. Не, не, че се променят. Казах, че разказите за на физиката, за това как се държат примерно елементарните частици, се променят. Нещо, което е хуманитарна черта. Черта на хуманитарните науки. Че те са многозначни. Нали, ето, казах, че и физиката може да разказва. Чудесно. Аз нямам нищо проблем. Нямам проблем с това. Това показва, че и физиката има в себе си потенциала да разказва различни разкази и тя разказва възможно най-простия, най-ефективен разказ в съответния контекст. Ако дефинираш различни разкази, е, че съответно можеш да използва различни инструменти на база на работата, за която тази се извърши. Окей, това е различен разкази, разказ. Примерно, вълна е един разказ, частица е друг разказ. Това са два разказа. В крайна сметка, в един момент физиката стига до ситуация, в която не знае как да разкаже реалността. Абе, вълна ли е тая реалност или е частица? Ай, давай. Ето, това е философия вече. Защото нямаш разказ, който да победи, нали? Нямаш разказ, който да победи на този етап. Това е хуманитарна ситуация, грубо казвам. То даже, това да е разказа. Ами, защото те са и двете. Еми, ето, това е хуманитарна наука. Да. Това искам да ти кажа, че този потенциал на многозначността, който в хуманитарните науки е преекспониран действително и може да доведе до нарояване на една лоша, наистина лоша релативност. Това е друг въпрос, който аз защо не тръгнах да говоря в него. Със сигурност хуманитарните науки създават и лоша релативност. Аз не съм толкова голям оптимист като Валю, че релативността не е продукт, нали, субпродукт на хуманитарните науки. Напротив, създават такъв булшит, че просто няма, но трябва да го има. Това е всичко излишно. Не, да. Аз съм... Но това, което каза, Валю, беше друго нещо. Да, че ние имаме основание. Тоест, има един втори разговор в философията, след като е произвела тези много различни варианти на реалността и на значенията, има основания, на които те да бъдат подбирани. И даже не подбирани като в някакъв конкурс за красота, нали, което би било точна наука, нали, експеримента. Нали, тук да те разгледам сега, работиш, всичко е наред, ти си начин, тук от тая врата, другите от тая. Нали, не по този начин. Нямаме универсален съдник, в както има в експерименталните науки, дали е ефективно. Това е ужасно нещо в хуманитарните науки. Нали, затова всички науки, които са намерили такъв съдник и скали, ето това е ефективно, са излезли и са отишли в социалните. Нали, психологията, кое работи, нали, този човек е болен, как да го излекуваме, ето така ще му правим когнитивна терапия, топ, довиждане. Нали, смисъл, това вече не е хуманитарна наука. Отива в друго място, защото това означава, че ние сме, ето през метода сме решили, че основанието е ефективността. А това създава травма. И точно с това, тая теория, за която ви казвам от самото начало, хуманитарните научи имат компенсираща роля. Те трябва да компенсират травма от това, че всичко се съди от ефективност. И начинът, по който ние намираме основание за това, кое е хубаво в крайна сметка в това многообразие, е съвсем различен. Той е културен, той е през разговори, през убеждения, през това сливане на хоризонтите и на Гадамера Коща. Нали, тук има три различни хоризонта за това какво представляват хуманитарните науки. Дори те да ни нагледат, нали, на среща. Нали, ние гледаме едновременно към тях и ние трябва да видим общ хоризонт в един момент. Нали, и това сливане на хоризонтите има инструменти, чрез които наистина ние можем да намерим добрите основания да потвърдим една или друга ценност. Примерно, два не убиваш хора и да изнасилваш жени, не е добре. Нали, смисъл, макар че има 1005 сигурно хуманитарни разказа, които ще кажа, че е много добре всъщност. Но ние в един културен разговор имаме основание да отхвърлим тази теза на хуманитарните, на някой хуманитарен учен, да речем. Нали, това се случва, но инструменти са различни. А не, дай тук батерията да видим колко време ще издържи. Зависи за какво говориш. Зависи за какво говориш и каква ти е целта. Мисъл, примерно, начинът, по който ние говорим в момента и примерите, които минахме по-рано с невронаука, с даже част от примерите за физика и така нататък, говорят по-скоро за мултидисциплинарност. Показва, че има някакъв тип говорене и някакъв подход, по който, нали, ние може да изличаме стойност
както от хуманитарните науки, така и от точните науки, че съответно посредством, посредством ноу-хава, който идва от това да валидираме неща спрямо реалността и посредством това начинание, което е се проблематизира и така нататък, може да достигнеш до нещо по-качествено. Но, когато хванеш пълно цялата трима хуманитаристи и си говорят за вълнова функция или примерно за wave particle duality и така нататък, където и тримата не могат да си напишеме наистина по една формула и след това почваме да спориме тук какво се случва, ами то това вече е смотано. Тук вече е полезно, нали, да имаш тази страна, която го разбира това нещо. Нали, където е специалиста, който съответно ще стигне до експеримента, който разбира експеримента, а не съответно само да проблематизираме нещо, което сме чели наполовина. Не, това разбира се, е така. Разбира се, тук е няма така, как да не сме съгласни. Но на мен ми се струва, Любо, обаче, че ти от друга страна си, поради спецификите на твоята личност, си даже твърде либерален и широко скроен. Истината е, че всъщност тези процеси, за които ние и тримата си даваме сметка, са естествено надиндивидуални и те са в духа на времето. Тоест, все повече и все повече истината тясно да се свързва с измеримостта и с околичествяването, което в крайна сметка води и до нещо, което и Стоян може да потвърди, до неимоверен натиск върху създаващите хуманитарно знание, да създава такова знание, което да може да се околичествява и измерва по същия начин, по който се околичествява и измерва знанието, което създават многобройни екипи и лаборатории, пишейки в съответни журнали, публикувайки научни статии и така нататък. Естествено, излишно е да спорим върху стойността на една монография, която изследва, да кажем, примерно една фолклорна област в България или носиите в Странджа и Сакар, примерно, и техните отношения към ранните вярвания на българите и българска народна митология, и една статия, която е посветена на ваксината срещу COVID, да, или на някакъв друг проблем, който не е чак толкова централен, но все пак е от домейна на природните науки. И сега, когато ти кажеш, ето, едното е цитирано, а другото в крайна сметка не е чак толкова цитирано, защото колко хора се интересуват в света от носиите в Странджа и Сакари, връзката им с народната митология. Говориш за околичествяване това... конкретно на резултатите от трудовете, но не говоря... конкретно на самия труд. Не, говоря конкретно за цитиране, защото така се измерва така речен индекс на Хирш и така нататък, Google Scholar и прочие, Web of Science, да не им правим реклама тук на тези така речени научни бази данни, които вече са основен маркер и измерител на това колко успешен учен си ти. Мъдростта не е бази данни. Да, импакт фактора, точно така. Но разбира се, между импакт фактора, който може да упражни една монография, посветена на проблема, който аз цитирах, и една емпирична статия, която я забележи с автори, примерно 25 човека. Как може 25 човека да напишат една статия? Не може, разбира се, естествено, това са членовете на една научна общност, на една лаборатория, които естествено работят и имат нужда да бъдат почетени за труда, който са направили. Но естествено, двете са абсолютно несъизмерими, но въпреки това, все повече трендът е такъв, те да бъдат измервани и сравнявани. И затова поредните промени в закона за висшето образование и изобщо самата функция, смисъл, самата логика и духа на този закон безкрайно много привилегирова в България, говоря, ама и не само в България, точните науки за сметка на хуманитарните науки. Оттам се създава едно такова усещане, че наистина хуманитарните науки са излишни. Постоянно се говори за тясното сдвояване на бизнеса и и природните науки. Другото е невъзможно. Ако отвориш Facebook страницата на Министерството на образованието, ще видиш, че постоянно се говори за това колко успешни са българските ученици. Те действително са такива в областта на информатиката, математическата лингвистика, физиката, астрономията и как българския бизнес едва ли не ги чака с отворени обятия, нещо, което не е така всъщност. Но един път няма да прочетеш една новина, свързана с преподаването на философия, на история или на гражданско образование в училище. Но технически погледното няма да прочетеш също и за физика. Мисля, моята заявка по-скоро е, че ти това, което виждаш, е успешността на конкретни дисциплини вследствие на тяхната практичност в конкретната мета, която живеем в момента. Съответно, в момента каква е метата? Трябват ни софтуерни инженери.
Това е. И там има пари. Нещо, което съответно... е доста далеч, нещо, което е доста далеч от теоретичната информатика, от математиката, от физиката. Това, това е едно, нищо това е едно общо с фундаментална техническо наука, знание. Точно да. Така. Има толкова, толкова общо с фундаменталната наука, до толкова доколкото, че част от уменията, които се придобиват в рамките, примерно на ФМИ или физически факултети и така нататък, могат да бъдат преизползвани доста качествено, съответно в тия домени. Да. И даже то е още по-смотано, че и във физическия факултет, и в ФМИ имат същата математика, която върши работа, съответно, за да имаш този трак, съответно, да станеш примерно сета, каквото си решиш по-нататък. Въпросът е, че единственото нещо, което фирмите, които не имат такъв тип кадри, го асоциират само с ФМИ. Точно. Те не знаят, че в физическия факултет това работи по същия начин. Точно така. Физическия факултет, затова в момента е в нали, абсолютен упадък. Тоест, това, което ти виждаш, не е функция на точните науки. То е функция на бизнеса в момента и нацията, okay, който съгласен те определя съм това, върху... Съгласен съм. И впрочем, бизнеса разделя и посича абсолютно фундаментални дисциплини, като теоретичната физика. И той няма интерес към теоретичната физика, естествено. Нали? Интерес е към приложението. Все пак, тук не говорим за бизнес, говорим за държавата. Да. Защото държавата разбира, но, че държавата фундаменталната действа... физика има нужда от нея. И има много повече. Не, не, сега това е малко спекулация, защото това откъде го знам в крайна сметка, наистина. Но предполагам, че има много повече финансиране държавно, включително на НАСА. Една. Нали, там има ли философия изобщо с нас? На сигурно НАСА ли? Да има голямо финансиране. Ами да, финансите на нас отдейват. И има ли философия там на щат? Не знам, в това НАСА е въпрос. Има, да. Има философия. Колко са? Да, да, смисля, съм, кой ги сигурно търся? Да, но интересно. Но ги показват от време на време. Има философи. Да. Това уникално. Те в ЦЕРН имат. Да, това те в Google имат. Така, да, че... това много ми е интересно какво правят тогава там. Наистина, те и как ги оценяват работата. Те принципно какво правят. Защото тези хора, които работят там, наистина не могат да разберат какво правят. Разбираш, това е работата. Че аз като философ мога да оценя един физик. Пак връщаме на това, което искам. Така, 10 000 пъти не мога да разбера. Аз имам някакъв проблем. Не знам, Ваня, ти ме разбираш ли, но не мога да... Аз мога да оценя какво прави един физик. Стоя, не, всичко е многозначно. Да, един физик не може да оцени, разбира какво прави философ. Ето с твоите камъни по твоята глава. Да, но беше много хубаво. Беше много хубаво това за 25-те автора. Е, това е нещо, което показва много добре разликата и точно тая еднозначност, многозначност. Значи, представи си, как е възможно 25 философа да напишат един и същ текст. Те трябва да напишат ходи нахуй, нали смисъл, не знам, нещо трябва да напишеш, някоя пълна простотия, извинявай. Нали смисъл, пълна простотия трябва да напишат, за да се подпишат 25 философа на това. Казвам ти. От тази гледна точка, нали, само точни науки могат да имат статия с 25 автора, защото там еднозначността е, нали, категоричният етератив. Имал ли си с автор? Имал ли си някого имал с автор? Имал съм, да, един-двама максимум. Ама в философски текст или в юридически? Юридически. В философски си нямам. Да, в философски нямам. Ето, това показва. Извинявайте, аз когато пиша един философски текст, ми аз имам в главата си 24 автора. 24 автора имам поне, докато пиша един философски акт, текст. И ако пусна още 24 човека с техни 24 философа в тиквата им просто, извинявайте, ти не можеш да пишеш две изречения, казахте какво ще напиша. Нали, моята тиква просто. Нали, в смисъл, това е невъзможно, разбираш, това показва нали, каква е разликата между точните и хуманитарните науки. И затова нали, да мислиш за хуманитарните науки като точни и да ги оценяваш по този начин, показва, че ти нямаш бъкъл представа за това как изглежда хуманитарните науки. Нали, защото хуманитарните науки са не просто екзотични, не просто екстравагантни, не просто идиосинкратични, те са ненормални в някои случаи. Нали, бъдю, че ти бъдю да видим колко ще го прочетеш. Ще кажеш, аз гледам работа, то просто някой го чета. Нали, в един момент просто това са пълни глупости. Нали, повечето хора достигат точно такъв извод, че е философ. И въпреки това има едни философи, които виждат тая многозначност, нещо, което се заслужава. И оттам идват упрени, те влизат в социалните науки след това. Имат много големи културни и социални последици на някои от тези теории. Те може да не са сега, може да са след известно време, но те стоят като някакъв фонд, като златния фонд на идеите на човечеството. И затова историята на идеите, нали, на Фуко, генеалогията, която той прави на подобни идеи, е толкова богата, защото всъщност ние виждаме нали, един инструментарен. Влизаш сега и виждаш патрони с всякакви дължини, с всякакви вътре съдържания и така нататък. Чуй сега този патрон за коми, той ще ми гръмни в ръката. Някой път пък може ми потрябва патрон, който да ми гръмни в ръката пък. Нали, и това нещо ще изгубим, ако няма ни философи, които да четат Аристотел. Защото сега за какво, Боже Господи, някой чете Аристотел?
Толкова... Ама някой има ли заявката, че философията е ненужна? Ами има как да няма. Но кой, разбира се. Как да няма? Българското министерство на образованието и науката, например. Е, някой смисъл. Добре, не, кажи ми, кой ще чете Аристотел или Платон в оригинал, примерно? Защо трябва да има българи, които да четат Платон в оригинал? Не знам вече, че ли има в България още такива хора, но това е безумно. И кой ги поддържа тези хора? Те никой не ги поддържа, защото нали, държавата категорично тя няма пари да отдели да преведе български автори, дори художествена литература на английски няма това. А да научи хора, които да могат да четат Платон в оригинал, това е толкова далече от министъра, където разправя Валю, че е сигурно и нали, края на нашата галактика е по-близо. В смисъл, това е. Разбираш, това е една ценност, която тя ще умре. Както физиците в България кажа, упадък е физическия факултет, нали, макар ще имат по-голям шанс от хората, които четат, макар ще пък точно тези философии, и това е шанса на философ. Затова е много опърниче в философията. Защото те са толкова идиосинкратични луди, че въпреки че никой не ги помага, че абсолютно всичко им правят, за да ги смачкат, те продължават да четат Платон на оригинал. И се чудиш тези хора от какво тесто са замесени просто. Има такива философи в България, аз ги познавам, някой човек ще ги гледаш, казва, те са тотално неадекватни. Но хората всеки ден сядат, се четат Платон и нещо друго, което е тотално безполезно. Да видим какво е писал днеска. Да, правят го. И евала, че има такива хора. И са достатъчно автономни, са затворили полето си, че не им въздействат хора, които да дойдат и да им кажеш, маргинал, какво правиш ти, бе? Лато да видим как се пише на някакъв код или нещо, да разбереш за някакъв проект. Къде ходиш ти там? И тези хора, нали, сега в момента, ако им сложат закон, който им каже, нали, ти трябва да публикуваш тук, там, и това, и трябва да почнеш да водиш счетоводство на импакт фактора си, нали, те няма да могат да го правят това, защото те ще трябва да се ориентират към нещо, което е смислено, към нещо, което е част от социалния дебат, там, къде да ги цитират така. Тоест, това те ще веднага трябва да депроблематизират, нали, това, което се занимават и да почнат да занимават с нещо актуално. И това ще е смъртта на хуманитарните науки. Затова казвам, че това богатство ще изчезне. Защото дори един човек в България да има да чете Платон на оригинал, значи България е богата държава. Но между другото, забеляваш, че това, което казваш ти в момента, буквално съвпада с това, което за мен беше част от проблема малко по-рано. Че съответно ти в момента имаш, нали, точно коловози, също и е фундаменталната наука. Ти това, което казваш, ще има коловози, нали, и при вас. Нали, при каквото и да е това. Ти не си ли при вас, бе? Това. Нали, и съответно, нали, ако има... Кое не е така? Сега ще се псуваме. Тоест, имаш... Ние сме чели Платон в оригинал. Не, виждаш ли? Както и да е. Имаш някакви коловози, които, нали, те карат да си обереш мисленето в някакви рамки. Ако не си в тия рамки, ти не играеш. Мисля, не взимаш финансиране, никой не се интересува от тебе и така нататък. Аз съм абсолютно против това нещо, защото съответно не позволява, нали, разнообразие и диверсификация на мисленето. Нали, това не мисля, че имаме някаква заявка различно от тази, нали, в този състав. Може би, за да се ориентираме към финал на разговора ни, аз... бих искал да кажа следното и отново ще изходи от точните науки, всъщност. Един от най-съществените проблеми за философията на физиката, например, или изобщо за методологията и философията на науката, е така наречения антропен принцип. Антропният принцип съществува в слаб и в силен вариант и съвсем, съвсем простичко може да се обясни като... един принцип, според който изглежда, че Вселената е възникнала, съществува и притежава точно тези параметри, които притежава от гледна точка на, например, фундаментални константи, като, например, масата на протона, така щото да може да възникне живот, който да може да произведе разумност, която да може да обхване законите на Вселената и на нейното развитие. Това, грубо казано, означава, че всичко, което ние можем да погледнем, можем да, във Вселената, можем да бъде, да може да бъде погледнато единствено от позицията ни на център на тази Вселена, което е много, много интересно. Всъщност, бащата на антропичния принцип, Брандън Картер, го въвежда като алтернатива на принципа на Коперник, според който Земята не е в центъра на Вселената, а е Слънцето и тя просто има функция, каквато има служба, каквато имат всички останали небесни тела, т.е. тя обикаля около Слънцето, но тя не е центъра на Вселената. Всъщност, антропният принцип ни казва, че изглежда, че
Действително, ако дори една от фундаменталните физически константи беше различна, то тогава нищо от това, което се е случило, нямаше да се случи и тогава самата познаваемост на Вселената нямаше да се реализира. Това означава, че действително човекът гледа на света от собствената си позиция на човек, тя е уникална и същностна, изглежда и за самата Вселена. Това е мисъл, която е травматична, мисъл, която всъщност е на границата на религията и която е изключително спекулативна. Затова и антропичният принцип е всъщност непрестанно обсъждана и оспорвана тема. Но така или иначе, той изниква из основата на онова, което може да се нарече ефект на селекцията, която ни казва следното, че когато, и това е по отношение на избора, който тук се появи в нашия дебат, че когато ние избираме някакви неща, ние ги включваме на базата на някакви преддадености, чрез които ние разполагаме. И всъщност преддаденостите, с които ние разполагаме в този случай, са нашата човешка природа и параметрите на нашата собствена рационалност. Изглежда, че те ни водят в опознаването на Вселената и изглежда, че самата Вселена в крайна сметка има своето начало и своя край в човека. Това е една мисъл, която отново ще кажа е много травматична, но тя е травматична и спасителна едновременно. Защото всъщност, какво ни казва антропичния принцип? Той ни казва, че човекът е кризата на Вселената. Той ни казва, че всъщност има един процеп, има един разлом в историята на Вселената и този разлом, тази дупка, от която изтичат всевъзможни възможности, абсолютни фантасмагории, чудовища, но заедно с това и прекрасни произведения на науката, на изкуството, на философията, на литературата, се нарича човек. Човекът е дупката на Вселената. Черната. Всичко излиза от човека. Последната дупка. Последната дупка на Вселената. Целият смисъл, който ние можем да прилагаме и да разполагаме с него, е пронизан от човешкостта. Той минава през нас и не може да бъде обгледан от никаква абстрактна, отделена от нашата човешка форма, включително вида Homo sapiens, рационалност. Това обаче дава и големият шанс на хуманитарните науки, защото всъщност хуманитарните науки лежат на основата на кризите и на основата на това, че самият човек е кризата на Вселената. И до тогава, докато има кризи, във всеки един смисъл на думата, дали ще бъде ледников период, дали ще бъде войната между Путин и Украина, дали ще бъде атомната бомба и атомната заплаха. Това са все кризи на смисъла, докато има възможност за тези кризи, ще има възможност и хуманитарни науки. Защото според мен, хуманитарните науки са знание за кризите на човешкото. И тъй като човека изглежда, че никога няма да спре да кризи, както има един немски глагол, изглежда, че никога ние няма да спрем да дебатираме за идеалите, за убежденията си, за ценностите си, за историята си и за своето бъдеще. И докато ние правим всички тези неща, изглежда, че хуманитарните науки ще бъдат живи, защото те са начина, по който ние можем да водим този дебат. И по който да смислообразуваме на цяло. Да. И тук бих казал, между другото, че това, което ти обвиняваш хуманитарните науки, го има и в обратната посока. Абсолютно го има. Да. Защото нали, наистина има много хуманитарни разговори, така да се каже, по точни теми, в които виждаш, че няма никаква представа за какво говорим. И точно обратното, има хора, разговори между точни хора за хуманитарни науки, нали, защото те хора също изпадат в криза. Нали? И имат нужда от подобен хуманитарен разговор и абсолютно няма никаква представа за какво говорим. Нали, тоест, това е голям проблем. Наистина. Ще кажеш, че едните и другите са хора. Ами да, да, но не, въпросът е, че в науката няма да намериш методология или поне ще е много трудно, която да ти помогне да направиш тази интердисциплинарност, за която ти каза. Докато философията се е родила като интердисциплинарна философия, разбираш, тя интрадисциплинарна, нали, философията. Съгласен съм, че е тя е била всичко. Нали, ако искаме да направим интердисциплинарност в момента, значи ние искаме да направим философия. Разбираш ли, защото в момента, в който кажеш, бе, този въпрос е интердисциплинарен, ти казваш това. Дайте да се върнем към онази голяма философия, която мислиш всичко заедно. Да, нека форма на холистичност. Да. Еми, това е философията. И затова ти казвам, че философията е на мястото, в което може да се случи този разговор, а не физиката. Макар, че в момента всички опити да се случи този разговор са физици. Повечето. Напълно не съм съгласен. Нали, кои са тия повечето разговори? Еми, разговорите, примерно, каква е същността на нашата Вселена?
най-модерните обяснения са физически и те случват на база на наблюдение на някакви частици. Виж колко хубаво финиширахме точно това, което Варо каза. Виж колко минахме през антропик принципа. Виж каква красота, с която не съм съгласен, между другото, защото да се вика, ако вселената беше по по-различен начин, то нямаше да я наблюдаваме, защото нямаше да ни има. Но, окей, съгласен съм с твоето гледаще, прямо при мен, моето гледаще е буквално в другата посока. Аз това, което виждаме, е по-скоро абсолютен отлив от фундаменталната наука и съответно си представям, че ако се опитаме да заземяваме част от темите, които постоянно либерално не споделяме нагоре-надолу, която и да е тема, защото всички се интересуваме наистина от фундаменталните истини в кавички, нали, за Вселената, и те нормално да минават все пак и през някакъв емпирицизъм, не може да минават само през това, което минава през главата ни. Има кризата на Валя не минава през никакъв емпирицизъм, а през екзистенциализъм. И другото, което щях ти кажа, зависи от темата, че най-фундаменталната, защото ти две думички, интердисциплинарна, най-интердисциплинарната интрадисциплинарна наука е философ. И най-фундаменталната наука, познай коя е пак, философията. Нали, това е най-фундаменталната наука. Значи фундамента на абсолютно всичко. Сега, може би ще трябва друг разговор да говорим за това нещо, но за мен, нали, няма, нали, като кажеш фундаментални науки, и аз се спадам в когнитивен дисонанс. Защото, нали, разбирам какво имаш предвид, разбира се, че не разбирам. Нали, имаш предвид точните науки, които са обаче теоретични и прочие и така нататък. Нали, но фундаменталните науки са една наука и това е философия. Точка. Нали, смисъл, това винаги е било и винаги така ще бъде. Нали, това е най-фундаменталните въпроси, които нас не интересуват. Нали, ние ще си ги зададем тези кризи, за които Валю каза, в философията. Не когато гледам там под микроскопа да видя как се развива точно тая бактерия. Нали, там фундаментални въпроси за мен не съществуват. Нали, това са, нали, толкова понякога интересни, да, или опитни въпроси, но фундаментални. Макар че ако тази бактерия те зарази, тогава ще съм болен, тогава ще се тогава ще ти дойде. Отвори една друга реалност. Със сигурност. Така е. Колко не. Ще мога му отвори. Okay. И предлагам с това да финишираме днескашния ни разговор, който мисля, че вече клони към час и 40 минути. Ау. Да. Забележ как нямаме часовни, колко сме по... либерални. А защо нямаме? С лоша организация. Ето, някакъв хуманитарист е организирал съответно това запис. Много значимо е времето при нас. Да. Ами, освен да кажем благодарение на нашите слушатели, които бяха с нас до този момент, няма заявка, че сме завършили това разговор. Те първо ще се караме с Стоян още много. Този път Валю игра много добре ролята си на рефер. Беше много чаровно, между другото. Не беше, искам по-хард Валю. Ма другия път. Ужас. Anyway, благодаря, че ни слушахте. Ако този тип епизоди ви е интересен, кажете ни го в Facebook или в нашия Discord канал, където съответно също всички тук присъстващи битуваме под една или друга форма. А също, за да имате достъп до нашия Discord канал, можете да ни подкрепите по най-директен и капиталистически начин на ratio.bg на клончерта support. Там можете да им подкрепите през Patreon, PayPal и прочие други платформи. И съответно също, ако имате други идеи за бъдещи наши епизоди и съответно теми, които на вас биха били интересни, давайте ги насам. Състоян вече минахме някакво количество такива теми, особено през лятото, покрай серия различни неща, покъде един от филмите ми, че бяха ни подали през Дискорд, както и серия други неща. Интересно ни е да засягаме теми, които и на вас са ви интересни, така че мятайте ги насам. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.